Телевизорите на Philips са известни с фирмената технология Ambilight, която осигурява допълнителна подсветка в синхрон с ставащето на екрана за визуалното разширяване на картината. Какво става обаче, когато комбинираме ярките цветове с впечатляващите параметри на OLED панелите? Ако добавим и второто поколение на системата за обработка на картината Philips P5, получаваме модел като Philips 803 OLED, който е един от най-впечатляващите телевизори на компанията, който сме изпробвали досега. Устройството осигурява всички предимства на OLED технологията на достъпна и дори масова цена, което очакваме да го направи предпочитано в предстоящия сезон на предпразнично пазаруване. Доброто впечатление от Philips 803 започва още при първата среща. Компанията е заложила на характерен минималистичен дизайн и устройството посреща с изчистен външен вид, в който преобладават правите ъгли. Темата продължава и при двете правоъгълни крачета, които позиционират телевизора ниско върху основата, на която е поставен. Панелът с диагонал 55 инча има тънка рамка, а дебелината му в горната част е едва 4 мм, което е характерно за OLED телевизорите, защото нямат нужда от подсветка. В долната част дебелината на корпуса нараства, защото там е поместена електрониката за управление и аудиосистемата. Върху тази част са поставени и LED източниците на светлина за системата Ambilight. Откриваме ги върху 3 от страните. Пак там намираме различните интерфейси, свързани с други устройства, като 4 HDMI порта, 2 USB порта, оптичен изход, аудио вход и така нататък. Телевизорът разполага и с Ethernet порт за връзка с интернет, но са налични и безжични Wi-Fi възможности, ако не искате да се занимавате с кабели. Интересно е, че телевизорът идва с две дистанционни управления. Едното е класическо, с инфрачервена технология, с познатата комбинация от бутони върху едната страна и QWERTY клавиатура върху другата за удобно въвеждане на текст, а другото е минималистично и разчита на Bluetooth. Т.е. правоъгълната форма на кръче от стойката на телевизора и включва малък сензорен панел за навигация в менютата. Добавени са няколко бутона за превключване между каналите, контрол на звука и активиране на гласовото търсене с Google и вероятно ще го ползвате по-често от другото, освен ако не трябва да пишете повече. Philips 803 използва платформата Android TV, но изненадващо е все още с версия 7.0. Това обаче ще се промени до края на годината, защото компанията обеща да пусне обновяване до Oreo, което ще е налично и за много от другите й модели. Обновяването ще донесе не само по-интуитивен интерфейс, който е оптимизиран за телевизори, но ще активира и поддръжката на Google Assistant, която ще разшири възможностите за гласово управление и контрол на различни устройства от свързания дом. Ако сте ползвали телевизор с Android TV, вече имате представа какво да очаквате по отношение на интерфейса. От Philips са положили допълнителни усилия за подобряване на стабилността и скоростта на работа. Преминаването между менютата е бързо, а при включването на каналите става с минимално забавене. Компанията е добавила и селекция със свои приложения и софтуер на партньори, но повечето допълнителните неща могат да бъдат деинсталирани. Android TV осигурява и достъп до разнообразни приложения в Play Store, така че ще можете да използвате предпочитаните от вас услуги за видео. С Netflix, например, ще се насладите на много сериали в 4K резолюция с HDR. Ако ползвате HBO Go, ще можете лесно да прехвърлите картината от приложението в телефона ви на големия екран чрез технологията Chromecast. Ако предпочитате YouTube, ще намерите приложението предварително инсталирано, а поддръжката в телевизора на кодека VP9 означава, че ще можете да се забавлявате с наличното в сайта 4K HDR съдържание. Менюто с настройките осигурява разключителен брой от опции за контрол на почти всеки аспект от работата на телевизора, освен това с налични множество инструменти за финна настройка на звука и картината, включително инструменти за калибриране, ако искате да извлечете най-доброто от телевизора. От Philips обаче са се погрижили за това, защото добавените разнообразни режими до голяма степен покриват различни типове съдържания, които ще гледате най-често. Тестваният телевизор използва OLED панел от LG с диагонал 55 инча, който има нова пикселна подредба и според информацията осигурява 10% по-висока пикова яркост спрямо миналогодишното издание. Управлява се от новия видеопроцесор Philips P5, който се грижи за много неща, като подобряване на цвят, контраст, разкост и движение, редуциране на шума, апскейлинг на картина с по-ниска резолюция и конвертирането на SDR съдържание в HDR. Резолюцията на панела е 3840 на 2160 пиксела и се ползва по впечатляващ начин, когато я запълните с 4K изображение. Тогава можете да се насладите на картина с изключителен контраст, много висока детайлност, чисто бяло, плътно черно и наситени ярки цветове, които ще ви удивят, както направиха и с нас. Картината буквално оживява, а ореолът от цветове на Ambilight разширява допълнително. Както може да се очаква от OLED панел,
Ъглите на видимост са изключително големи, така че картината запазва качествата си дори и да не сте центрирани пред телевизора. Панелът се представя отлично и по отношение на равномерността на осветеността, без никакви проблемни зони или тъмни участъци. Що се отнася до поддръжката на HDR, устройството ти осигурява съвместимост с HDR10 и Hybrid Lock Gamma, а скоро ще получи и възможност за работа с HDR10 плюс съдържание. Новият стандарт обещава покадрова HDR оптимизация и би трябвало да осигури повече детайли в сенките и по-точно цветопредаване при специално обработеното съдържание. В крайна сметка Philips 803 се справя много добре с показването на HDR картина с много детайли, осигуряващи повече дълбочина на картината. Тоновете на кожата също изглеждат добре при ползване на филмовия режим, който е добре да активирате, когато гледате филми, защото в този случай ще получите естествено движение без всичко да изглежда като телевизионен сериал. Телевизорът се справя отлично и с възпроизвеждането на съдържание с по-ниска резолюция и мащабирането му до 4K, но това е традиционно силна черта на Philips. На разположение са и различни настройки за контрол на движението, така че лесно можете да конфигурирате картината според предпочитанията си, но внимавайте, защото при прекаляване с подобренията в картината ще се появят артефакти. За търсещите максимално близки до реалните цветове са режимите ISF, дневен и нощен, които предлагат калибрирани параметри на картината и като цяло с тях изображението би трябвало да изглежда най-близко до оригинала. Ако обичате да се забавлявате с игри, не забравяйте да активирате геймърския режим, който намалява латентността на входящия сигнал до под 40 милисекунди. Това не е особено впечатляващо, но едва ли ще е проблем за повечето потребители. Изпробвахме устройството с PlayStation 4 Pro, която поддържа извеждането на 4K HDR картина и останахме особено доволни от начина, по който изглеждат игри като Horizon Zero Dawn и Assassin's Creed Origins, които се славят със своята детайлна графика. От Philips са положили усилия да допълнят впечатляващата картина на телевизора и с подобаващ звук и до голяма степен са успели в това. Устройството отново предлага на 2 плюс 1 аудиосистема, но тя е подобрена спрямо неговия предшественик. Системата осигурява две пищалки с копринен купол, два говорителя със средни частоти и басов високоговорител с двоен пасивен излъчвател с обща мощност от 50 Вт. Компанията е използвала и технологията Triple Ring, която осигурява по-голямо движение на мембраната на високоговорителите в събуфъра, за да се осигури и по-силен звук. Подобренията са осезаеми и Philips 803 осигурява солиден за телевизионните стандарти звук с плътни ниски, отчетливи средни и ясни високи тонове. И все пак, ако искате да получите най-добрия звук за любимите си филми, е добре да инвестирате в самостоятелна аудиосистема, но това важи за почти всеки телевизор. В крайна сметка Philips 803 се оказа чудесен телевизор с много качества, който може да предложи много на своите собственици. Устройството ни впечатли с качеството на изображението си не само при възпроизвеждането на 4K HDR съдържание, но и при показването на съдържание с по-ниска резолюция, до каквото повечето от нас най-често имаме достъп. Затова помага комбинацията от използвания OLED панел и специалния процесор Philips P5, който се грижи за оптимизирането на различните настройки на картината. Телевизорът ни спечели със своя минималистичен дизайн, което му помага лесно да се впише във всеки интериор. Не ни харесва това, че Philips 803 идва с по-стара версия на Android, но ситуацията би трябвало да се промени съвсем скоро. Липсва и поддръжка на HDR стандарта Dolby Vision, освен това и запалените геймери няма да останат особено впечатление от степента на входящото забавене, но поне за нас това не беше проблем.